Мярката за неотклонение на 30-годишния Васил Христонов се гледаше в болничната стая в отделението по ортопедия и травматология. Той все още се възстановява след двете рани от 100 патрони в краката. Заседанието бе закрито за медии. Вие при защо сте адвокат? Адвокат съм, да. За екшена в Свиленград преди дни на 30-годишния Васил Христонов са повдигнати три обвинения. Те са за лека телесна повреда на полицай, отказ да се подчини на органите на реда и открити наркотици. Адвокатът му Георги Зарчев поиска мярка домашен арест. Той е човек в една по-стерилна среда да може да бъде лекуван. Знаете ли какво е в ареста? Да го лекуват, да му правят превръзки, дренажи и така нататък. Този човек наистина е с едно много обемисто съдебно досие, но обвиненията, за които в момента трябва да отговаря и са повдигнати от прокуратурата, са за съвсем дребни неща. Съдебният състав обаче уважи искането на прокурора и 30-годишния Васил Христонов бе задържан за постоянно. Не мога да коментирам. Що ме преценил съда, вие си отговорите на този въпрос. Решението на съда не е окончателно, а адвокатът Георги Зарчев има намерение да обжалва постановената най-тежка мярка задържане под стража.